Здравейте! Ако се чудите какви са предимствата на сабото на Гезер Комфорт, освен че е за широки крака, гледайте видеото до края. Първото предимство е меката анатомична стелка, в която кракът потъва като в ръкавичка. Съответно, стъпалото се чувства много удобно. Второ предимство. Подметката е Lockmax. Тежестта на тялото преминава постепенно от пръстите на петата и по този начин не се натоварва кръста и глезените. Следващо предимство. Подметката е дебела. Тази дебела подметка, колкото и странно да ви звучи, чудесно изолира от студа и така на краката ви е по-топло, независимо дали сте у дома или на работа. Има грайфер на подметката, която не позволява да се приплъзва, съответно чувствате се по-стабилни. И номерата са от 37 до 41. Чудесна цена от 20 лева. А за поръчки може да пишете под коментар или на телефона, който е и Viber. Чао!